Ръководството на община Хайредин отчете изпълнението на проект «Предпазна подпорна стена за укрепване на левия бряг на река Огоста в границите на село Хайредин», финансиран от Европейския фонд за регионално развитие чрез оперативна програма «Регионално развитие 2007-2013». Резултатите от изпълнените дейности бяха отчетени днес на пресконференция. Уважаеми жители на община Хайредин, скъпи кметове на населените места към община Хайредин, уважаема госпожо председател на Общинския съвет към община Хайредин, уважаеми медии. Позволете от мое име и от името на господин Тодор Алексиев, кметът на община Хайредин, да ви приветствам с добре дошли на днешната пресконференция, която е във връзка с проект «Предпазна подпорна стена за укрепване на левия бряг на река Огоста в границите на село Хайредин», по който проект община Хайредин е бенефициент. В следващите няколко минути ще ви представя целите, дейностите, целевите групи и предметът на проекта, също така неговото предназначение и въздействие върху жителите на село Хайредин и околната среда. Бюджетът на проекта, стойността на проекта е 868 086 лева и 8 стотинки, съфинансиране на ФРР 737 873 лева и 17 стотинки, съфинансиране от националния бюджет 86 808 лева и 61 стотинки. Собственият капитал е 43 000 лева 404,30 стотинки. Общата цел на проекта, която се постигна, е повишаване качеството на живот и съответните екологични условия чрез предотвратяване на рискове от наводнения в село Хайредин от високите води на река Огоста, предпазване на населението на село Хайредин от наводнение с цел намаляване на потенциалните неблагоприятни последици за човешкото здраве и околната среда. Постигнати специфични цели на проекта са: първата цел е изградена предпазна подпорна стена на левия бряг на река Огоста в границите на село Хайредин като устойчива мярка за борба с наводненията, за да се предпазят жителите в село Хайредин и да се намалят потенциалните неблагоприятни последици за човешкото здраве и околната среда. Втората цел е ограничени са рисковете от наводнение в село Хайредин с увеличаване проводимостта на речното корито в участъка чрез очистване на бреговете и част от речното корито от растителност и от натрупани значителни по обем наносни отложения, които намаляват активната площ на напречното сечение, обусловяват променливите надлъжни и напречни наклони в речното корито, намаляват скоростта на оттичане на водата и създават условия за подприщване на водните нива. Третата цел. Чрез инвестиции в превенция на наводненията, проектното предложение насърчи устойчивото и интегрирано развитие на община Хайредин, като подобри качеството на живот и намали риска от нарушаване на жизнената и работната среда на местното население. В резултат от изпълнението на проекта на територията на село Хайредин бе намален риска от заливане на жилищни сгради и пътища от високите води на река Огоста и предпазване от наводнение на жителите на селото, независимо от тяхната етническа и религиозна принадлежност. Предмет на проектното предложение бе изграждането на предпазна подпорна стена на левия бряг на река Огоста с дължина 472 метра в границите на село Хайредин и очистване на брега и на речното корито от растителност и от натрупани наносни отложения, с оглед ограничаване рисковете от наводнение в село Хайредин с увеличаване проводимостта на речното корито. Целева група по проекта бе населението на село Хайредин, 1600 жители към февруари 2011 година по данни на ГРАО. Крайните бенефициенти по проекта, отново населението на село Хайредин с 1600 жители, инвеститори 10 броя, частни предприемачи 20 броя. Причини за избора на целевата група и определяне на нуждите им. Обилните дъждове, наводненията и други природни бедствия нанесоха опустошителни поражения върху инфраструктурата и местната икономика. На риск бе изложен животът на много хора. Дъждовете причиниха големи наводнения.
Промените в климата могат да предизвикат нови, дори по-екстремни климатични условия, които да увеличат честотата на наводненията. Причината за избора на целевата група и определяне на нуждите и също така беше, че в рамките на регулацията на село Хайредин на левия бряг на река Огоста са разположени дворни места от североизточния квартал на селото. Жилищните постройки бяха застрашени от наводнения, тъй като се намират до ерозирал бряг, като ерозията беше засегнала и дворните места. Също така, в същото време проводимостта на речното корито в участъка бе нарушен поради обрастване на бреговете и речното корито, което повишаваше коефициента на гръбовина на речното легло и намаляваше скоростта на водното течение. Натрупване на значителни по обем наносни отложения, което намаляваше активната площ на напречното сечение, обуславяше променливи надлъжни и напречни наклони на речното корито, намаляваше скоростта на оттичане на водата и създаваше условия за подприщване на водните нива. Направените хидроложки и геоложки изследвания показаха необходимостта от обезопасяване на прилежащия терен с подходящо защитно съоръжение. Стойността на проекта, който община Хайредин реализира, възлиза на 868 086 лева и 8 стотинки, от които 737 873 лева и 17 стотинки, съставляващи 85% от общите допустими разходи на проекта, е съфинансиран от ФРР. 86 808 лева 61 стотинки, съставляващи 10% от общата стойност на допустимите разходи по проекта, е съфинансиран от държавния бюджет на Република България. 43 404 лева и 30 стотинки, съставляващи 5% от общата стойност на допустимите разходи по проекта, е задължителният собствен принос на бенефициента община Хайредин. Дейностите, които се реализираха по проекта: стартиране, публичност, подготовка и провеждане на процедури за избор на изпълнител на проектиране, строителство и строителен надзор, изпълнение на строително-ремонтни работи, строителен надзор, авторски надзор, въвеждане на обекта в експлоатация, финализиране на проекта. Срок на изпълнението на проекта 20 месеца от датата на подписване на финансовото споразумение. Екип на проекта: Иван Цупарски – ръководител, Боряна Чолакова – координатор, Петя Бауренска – счетоводител, Деница Въцковска – администратор. На всички етапи от изпълнението на проекта бе изпълняван вътрешен мониторинг, като специално внимание се отдели на дейностите, възложени на външни изпълнители. Мониторингът бе осъществяван от проектния екип, както и привлечени за целта консултанти. Вътрешният мониторинг включваше като минимум 12 дейности по наблюдение и контрол по изпълнението на заложените в проекта дейности. Проследяването и оценката на дейностите по проекта бяха особено важни, за да се определи доколко добре са извършени дейностите. Проследяването включваше постоянно наблюдение на това как се прилагат дейностите и материалите, от кого, за кого, с кого, как, кога, къде. Оценката отчете до каква степен дейностите и материалите постигат целите си, оказват ли въздействие върху хората, за които са предназначени. Технологията за прилагане и функциониране на системата за вътрешен контрол включваше проверки на място на договорите, за да се осигури спазване на политиките и процедурите, прегледи на финансовите отчети, прегледи на счетоводните книги и свързаните с тях съпоставяния със същите счетоводни записвания в общината, прегледи на отложените плащания. Проектното предложение на община Хайредин се реализира в съответствие с стратегическите цели на Европейския съюз за осигуряване на подкрепа за дейностите за подобряване на качество на околната среда и превенция на риска в изпълнение на Директива 2007/60/ЕО на Европейския парламент и на Съвета на Европейския съюз. Планове за управление на речните басейни, утвърдени от министъра на околната среда и водите. Актуализирана областна стратегия за развитие на област Враца. Общински план за развитие на община Хайредин 2008-2013 година.
Инвестиционното предложение бе съгласувано с Регионална инспекция по околна среда и водите и издаденото становище за преценяване на необходимостта от извършване на оценка за въздействие върху околната среда удостоверява, че инвестиционното предложение няма вероятност да окаже отрицателно въздействие върху природните местообитания, популации и местообитания на видове, предмет на опазване на защитени зони. Анализът на показателите позволи на община Хайредин, на общината да предприеме мерки за мултиплициране на резултатите от проекта, чрез предприемане на сходни инициативи за други застрашени от наводнения обекти. Реализацията на проекта допринесе за изграждането на местен капацитет в община Хайредин за управление на проекти по ОПРР. Опитът и уменията, придобити чрез изпълнението на настоящия проект, ще бъдат мултиплицирани в реализацията на други проекти по тази оперативна програма и по програмата за развитие на селските общини, по които община Хайредин е допустим кандидат. Конкретните мерки по поддръжката на предпазната подпорна стена в границата на село Хайредин се гарантират в рамките на правомощията на общината да управлява и финансира общинската собственост чрез общински бюджет. Поддръжката на дигата е задължение на общината, което гарантира устойчивостта на постигнатите резултати. С приключването на проекта, предпазната подпорна стена остава собственост на община Хайредин, която ще полага грижи за поддържането й и ще извършва необходимите текущи ремонти. Изпълнението на проекта подпомогна екипа да придобие познание и опит в идентифицирането, организирането, планирането и изпълнението на проекти и задачи, свързани с превенцията от бедствия и наводнения. Успешната реализация на проекта популяризира идеята за стратегически подход при планирането в сферата на защита на населението от бедствия, пожари и наводнения. Проектът се осъществи с финансовата подкрепа на оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Благодаря ви. Този документ е създаден в рамките на проект предпазна подпорна стена за укрепване на левия бряг на река Огоста в границите на село Хайредин, който се реализира с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Цялата отговорност за съдържанието на публикацията се носи от община Хайредин и не отразява официалното становище на Европейския съюз и управляващия орган.